Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важни теми с анализи и коментари до 20 часа. Много интересна тема възникна днес от българската прокуратура в специализирания съд през изминалите дни. Той остави за четвърти месец в ареста българин и румънец, за които прокуратурата твърди, че изнудвали Доган и Пеевски срещу 12 милиона евро да изтрият имената им от предполагаем, поне за сега, прокурорски доклад във Франция за контрабанда на цигари от Бул Габартабак в Ориента с привкус на тероризъм. Развитието е много интересно, защото досега прокуратурата отричаше да има престъпление при Пеевски и Доган, след като турските служби, ако си спомнете преди година-две, разпространиха в Интерпол доклад за контрабандата. Дори се твърди, че двамата, Пеевски и Доган, имат забрана да влизат в Турция. Това е тема с продължение. Същевременно в България се разиграва странна, меко казано, политико-обществена сцена. Опитът за назначаването на единствения кандидат Гешев за нов мандат и за нов главен прокурор се оказа за мощни политически и икономически кланове. Толкова съдбоносно, че дори засенчва местните избори. Затова всякакви маски паднаха, в битката бяха хвърлени под строй. Трудови колективи, академици, синодални старци, откровенни мутри, дори гласът от Плод Зеленчука в Казахстан. Спомнете ли си? Бившият главен прокурор Филчев, който е обвиняван в убийство и подтикване към самоубийство. Този пъстър строй се изправи в защита на Иван Гешев, а дори знаете, за 5 часа шалтера на критичното българско национално радио беше дръпнат. Какъв е залогът на всички тези битки, госпожо Колезич? Добър вечер. За първи път съм в вашето студио. И то по толкова ключова тема. Залогът е държавата. Ни повече, ни по-малко. За първи път от толкова спорното и проблематично развитие на българската прокуратура от началото на прехода до сега е поставена картата дали българската държава с нейните институции, с нейната еманципация вътрешна от на различните видове власти ще продължи да съществува. Моя гостенка е Люба Колезич, един от малкото останали критични гласове в българския ефир. Знаете, всяка сряда тя има ефир в Евроком. Като говорим за малкото останали свободни гласове в българския ефир, днес стана известно, че БНТ е прекратила договора на кореспондентката си в Берлин, в Германия, Мария Стоянова, която като член на СЕМ беше против избора на Кошлуков. Освен това, още като говорим за медии, едва днес шефът на Националното радио Костов, все още шефът Костов, успя да намери малко работещи в радиото за контрапротест в негова защита. А иначе, след днешната среща при президента Румен Радев на парламентарните политически сили, стана ясно, че София няма да блокира поканата към Скопие за началото на преговорите му за членство в Европейския съюз, но България си запазва това право в целия дълъг процес на отваряне и затваряне на преговорните глави, ако не бъдат изчистени спорните двустранни исторически противоречия. За това ще говоря в сряда с Иван Колев. Още повече днес министър-председателя на Македония Зоран Заев каза, че неговата държава ще се съобрази с сигнала от София. Но най-интересният коментар днес дойде от новосъздадения център на Цветан Цветанов. В съобщение на този център се казва, забележете, че ултимативният тон на София към Северна Македония носи риск за интересите на България, като явно има предвид Цветанов мечтата на Москва да спре разширяването на Европейския съюз и НАТО на Балканите, в случая с Македония. От световните теми отбелязвам, че цяла нощ под дъжда продължи народното поклонение, наистина народно, в Дума на инвалидите в Париж пред паметта на бившия френски президент Жак Ширак. Днес беше религиозната служба, на която присъстваха държавни глави, сред които бившия американски президент Бил Клинтън и президента Путин.
А самото погребение в най-тесен семейен кръг беше в гробището Монпарнас. Експресно проучване на общественото мнение определи Ширак с генерал Дегол като най-успешните президенти според французите на Петата република. И така, за Ширак политическото животно, естетът, бон виванът, познавачът на Ориента и на Африка, човекът върнал Франция в командването на НАТО, но същевременно отказвал участие в коалицията за войната в Ирак, същевременно бомбардирал сърбите край Сараево, президентът с грижа за климата и за битката с рака и за социално справедливост и равенство, за всичко това. Доколкото успеем в 6-7 минути, ще говорим пряко от Тулуза с Стефан Манов. Добър вечер и благодаря, че сте с нас. Седмицата е важна за бъдещото управление на Европа. Започва процедурата за одобряване от Европарламента на кандидатите за еврокомисари, представени от Урсула фон дер Лайен, включително тази вечер, в този момент на българката Мария Габриел. Кандидатурите от две държави, сочени като черните овце на Европейския съюз, Унгария и Румъния, са в конфликт на интереси и затова те ще бъдат с голяма сигурност, може да се каже, ще бъдат сменени. Защо и какво следва от това? Ще чуете коментара на Даниел Стефанов, Европейския съвет за външна политика. От важните теми, които следя в деня, трябва да отбележа, че в Австрия националистите получиха звучен шамар на парламентарните избори. Победилият 33-годишен десен Курц ще трябва да реши дали да управлява с социалистите и зелените. Затова ще говоря утре в денят в 13, пряко от Виена с Елица Ценова. Точно един месец остава до Брекзит. Все повече се очертава твърд изход заради упорството на Борис Джонсън, но в този наистина невероятен политически сериал се появи нов невиждан сценарий – коалиционно правителство. Дали то ще се реализира, дали ще стане политическа действителност, ще видим. Мария Спирова има готовност от Лондон, за да говори за това. А в Германия за пръв път от началото на скандала Дизелгейт съд разглежда колективен иск от потребители заради спадането, най-общо казано, на цената на техните автомобили заради скандала. Разбира се, концернът Volkswagen отговаря, че няма проблем и купилите моделите на Volkswagen ще могат безпроблемно да ги карат от екогледна точка поне в следващите десетина години. И като говорим за трусовете на марката VW Volkswagen, от бизнес темите отбелязвам, че за фирмите започва сезонът на маркетинговото и на рекламното планиране за следващата 2020 година. И тъй като технологиите променят всичко, социалните мрежи настъпват, а традиционните медии не се дават, е много интересно какви са новите пътища, изкушенията, клопките. За всичко това говорих в денят в 13 с Мария Василева, маркетинг консултант от агенция B-Brand. Ще я чуете отново тази вечер в тази емисия. Две думи за времето сега. На фона на кадри на живо от Брюж, Белгия, където е 14 градуса, да кажа, че в България през нощта ще бъде ясно. Минималните температури ще бъдат между 11 и 16 градуса. Утре ще бъде слънчево, след обяд ще има временни увеличения на облачността. Максимални температури между 25 и 30 градуса. Ето за секунди и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Виждате, пак се появява замърсяването, но общо взето през сесента това ни очаква. Да кажа, че създателите на Air Sofia организираха дебат с основните кандидати за кмет на София по темата за чистотата на въздуха. Видеозаписа може да видите на страницата на Air Sofia.